Добър ден! Едно кратичко видео да направим за една скоростна кутия от Berlingo 2021 година 1.5 HDI. Автомобила е на 200 000 км. Ето за какво става въпрос. Петата предавка. Какво е състоянието. Но нещо друго има, което ми направи впечатление. И то е зъбите на вала. Как са се подострили като молив. Накъртени. Тук няма парченца направо от тях. Положението е много зле с този вал. И заради така заострените зъби там, тук също е износен хъбът, но освен че е износен от заострените зъби, защото се получава много голямо напрежение и го раздува, се е изтрошил на 3 парчета. Това е някаква сплав. Ето тук се вижда за какво става въпрос. И тук самият хъб колко брутално е износен. И заради този голям луфт тук, най-вероятно това е причината, за да се струшат и зъбите на зъбните колела. Поради нисходимостта, тъй като го мушнем тук на вала, мърда някъде с почти милиметър от износването. И най-вероятно за това е потрошило и зъбите на двете зъбни колела, което е, меко казано, трагично за скоростна кутия на 200 000 км. Явно съвременните автомобили, от това, което виждам на сравнително новите автомобили, на които съм правил кутии, живота им е около 200 000. Просто така ги правят и така ги смятат, че като мине гаранцията да се налага да купиш друга. Тук проблема е с вала, че е доста скъп при тази кутия. Но чакам да каже клиента дали ще я ремонтираме или да я събирам в един кашон и да я връщаме наобратно. Това е за тази кутия. Лек ден!